Грешното мнение е, че независимата жена няма нужда от никого. Независимата жена почти винаги ще каже не, когато я попиташ дали има нужда от нещо. Това не е истински отказ, това е навик. Не защото не й трябва помощ, а защото е свикнала да се справя сама. И дори когато има нужда, и е трудно да я приеме, без да се почувства виновна. Ако наистина искаш да я подкрепиш, спри да питаш. Сериозно! Спри да чакаш инструкции, спри да искаш разрешение. Просто действай. Защото когато я питаш да помогна ли, ти всъщност ти даваш още една задача. Караш я да мисли, да решава, да носи още отговорност. А действието маха този товар. Не я питай дали е изморена. Просто направи нещо вместо нея. Тази независимост не означава, че тя не се нуждае от никого. Означава, че отдавна е решила, че може да разчита само на себе си. И точно тук идва промяната. Когато един мъж поеме инициатива, без да пита, без да натоварва, той заобикаля защитите й. Сваля напрежението. Показва нещо, което може би е забравила. Че помощ съществува. Че светът ти няма да се разпадне, ако си позволи да си почине. Така започват да падат стените. И така се изгражда един нов свят, в който тя вече не е сама, а ти си нейната опора.